съм това. Здравейте хора, аз съм Ники по 12, играм тук с Сашо. Здрасти. Не питайте, чакахме да да играем на Roblox. Но интернета ми бъгна и не съм награл от това нещо. Бро, така е риба, а така е някакъв човек. Fortnite. Не знам как да го кажа сега. Bugged. Moderated violence. Окей. Как е violence? Буквално е пушки. Дори няма кръв. Буквално 10 годишни играят Call of Duty и е по-безопасно от Fortnite. Казват така хората. Абе, човек. Чакай, че падне една част на микрофона. Инста. Аз конектвам. Чакай, аз също конектвам. Ето тук има едно тайно XP и едно опитно. Чакай, че конектваме. И тук има едно XP. Не е клипейт, не се притесняйте, ние тук клипейт не правим. Само че ще ви дава малко XP, само че... Чакай да си взема оръжие, чакай да си... Дали без оръжие? Окей. Мерси. Умирам. Чакай си малко. Мап, само шотгъни ли имала, човек? Ай. Може. Вау. Искате ли малко ли сте малко е хора? Те го получат. Внимание, ако гледате с слушалки, това видео не е за вас. Ще ви уби ушите. Айде, покажи ми тайното място. А къде? И тук има, бе. Карай. И тук има, аз го вземеш, ако искаш. Окей. Ето къде съм аз по. Чакай! Не! Найс. Окей. Обаче, И сега би трябва да ти дава, нали? правда. Тук няма. Добре. Това където има XP, твой ъгъл и рак е на рак. Ай, какво почваме? Не ми добре. Не ме питай как съм 63 кила. Ей, йо, what the fuck? 3, 2, 1. What?
казваш? Нямам си нормален шанса, защото имам шанс. Колко имам шанса да убия? Oh shit, okay. What the fuck? I cracked you. Oh, you did. This is. Ще 65 кила съм, бра. Сега. Какъв този газ дискотека, бе? Нормално град, дискотека град. Намасте! Намасте! О! Да? Люкано? Затова да увидиш. О! О! Right foot creep, ooh, walking with that evil. Happy, happy, happy. Jumpscare на книжа. Да. Да, 100% това. О, не! Видях малък Николай! Right foot creep, ooh, walking. Бро, защо моята не папа? Right foot creep, ooh, walking with that evil. Look around. Nowhere. Fuck. Nah. I fell into my own trap and you died. Love just got out of it. Love, come back here. Oh, love, no. Love, relax. Love. Pop. Pew. Nice. Don't worry. Oh, what? Vengeance.
видеото ти. Not give this piece. Just unfair. Yeah, like Nikita did. Oh. Little kitty. Right foot creep, walking with that heater. Look around, stay low, make sure they don't see. He leave the match. Just like I did. Yo, if you doubt he went to get the milk and came back, he actually got the milk. То се 200 ниво. So, okay, nice. Чакай да го намеря банк. Банк Robbery 3. Или това е една хорър игра, фасмофобия, само че в Fortnite. Казва се Phantom Investigation. Пълна е фасмофобия в Fortnite. Банк Robbery 3. Намери ли го? Не 2D. 3. Банк Robbery ли? Robbery. Чакай, аз ще го вижте. Банк какво? Банк Robbery. Robbery. Чакай, аз ще го намеря. Банк. Намерих Банк Robbery Escape 2. Найс. Махни го, това е ръжди. Чао. Направи си парче лайва, за да не може някой да влиза, ако не си ги поканил. Как така се прави правилно? Отиди в settings. В все сетинг, които са брат. Той летна. Да, направи го на Банк Robbery. Как се прави направя пакти, че това е дето не мога да знам. Карай. Кажи как се прави, брат. От settings нещо беше. Къде от settings, бе? Settings после къде? Не знам. Аз там го направих. Не запомних къде. Записваш ли? Банк Robbery. Аз намерих Банк Robbery 3, сега ще търся. Тройка няма, има само други. Банк Robbery Escape ли? Да. Аз видях тук има двойка и единичка. Аре един. Ето е тройката, бе. Ай. Аре. Ай. О, пак 15 минути. И хора, това беше днес епизод. Чао.